За да вземете безопасно даден завой, е нужно да подберете правилната предавка преди него, да съобразите скоростта си с пътните условия и да използвате плавно движение. Здравейте, аз съм Иван. Аз съм Виктор, ние сме създателите на инициатива Аз на пътя научи ме да шофирам, която има за цел да подобри шофьорските умения на шофьорите на пътя. Тя е подкрепена от Пътна полиция СДВР. Днес ще ви покажем техники за взимане на завой, често срещани грешки и как да се справите с тях. Случвало ли ви се, влизате в завоя, завивате си и изведнъж задницата почва да ви изпреварва? За да вземете безопасно даден завой, е нужно да подберете правилната предавка преди него, да съобразите скоростта си с пътните условия и да използвате плавно движение. Следващите кадри заснехме на писта, като в главната роля е BMW трета серия. Поднасянето може да бъде два типа. Недозавиване, когато предницата си подхлъзне напред и автомобилът не завие достатъчно. И презавиване. Това е когато задницата на автомобила поднесе настрани и той завие повече от необходимото. При поднасяне в завой, една от най-често срещаните грешки е инстинктивното рязко натискане на спирачката. В случай на презавиване и рязко натискане на спирачка, автомобилът допълнително губи сцепление и се случва ето това. Възможни мерки, които може да предприемете, са плавното отпускане на газта и корекции с волана. А при недозавиване, когато натиснем рязко спирачката, губим допълнително сцепление върху предницата и може да излезем от завоя. Възможни мерки за правилно овладяване в такава ситуация са частичното или пълно отнемане на газта и допълнителната корекция с волана. Дано това видео ви е било полезно и нека не забравяме да бъдем внимателни и толерантни на пътя. Ако желаете да научите повече за инициативата ни, посетете нашата Facebook страница Аз на пътя научи ме да шофирам. Харесайте видеото, споделяйте и очаквайте следващите ни видеа, където ще продължим да разглеждаме в детайли различните аспекти на безопасното шофиране.